Обикновено доброто самочувствие се случва тогава, когато сме удовлетворени от себе си, от нещата, които постигаме, от външния си вид, успехите в професията и любовта. На теория, като че ли всички знаем, че доброто самочувствие е важно, но на практика постоянно се сблъскваме с провали, критика и разочарования и сами започваме да обиждаме себе си и да не се харесваме. При мен вече е Анета Йовева, която е лайф коуч, треньор по личностно развитие, която ще ни каже как да бъдем по-уверени, да харесваме себе си и да поддържаме самочувствието си. Здравей, мила! Ани, много сте красива. Благодаря. Много ми харесвате. Мерси. Ето на такъв човек трябва да ни казва как да поддържаме самочувствието си. Ами ти, Катя, общо взето каза всичко. Го обобщи много хубаво в едно изречение. Еми така ми го бяха написали. Но ти сега ще ни кажеш малко техники за това, което е важно. Как да имаме самочувствие, как на децата си да ги направим така, че да имат самочувствие. Да, всичко наистина тръгва от детството и отношението на нас като родители към децата, тъй като в процеса на общуването с нас, това как разговаряме с тях, те изграждат представата за себе си и за света, в който живеят и по-късно го предават в живота си, в решенията, които вземат и действията, които предприемат. Самочувствието е изключително важно, тъй като то е основата, върху която градим нашите мечти, цели и желанията, избъдваме и ги избъдваме на по-следващ етап и живеем един щастлив живот. Аз по-конкретно се занимавам с хора, които изграждат увереност, тъй като увереността е вярата в себе си, че ще се справим с последиците от решенията, които вземаме, от действията, които предприемаме и от това, което живота ни поднася. Дори и хората с голям талант и способности, ако нямат увереност, ако не вярват в себе си, той може да си остане изключително и само за тях и да не живеят, да не го раздадат на хората около тях и да не живеят мечтания от тях живот. Ани, това на теория го знаем ние хората. Да. Обаче искам да ни покажеш как това става, защото иначе знаем, че трябва да сме уверени, че трябва така, но ти искам да ни покажеш. Ами, увереността зависи от няколко неща. Едното е себепознанието. Както е казал Сократ от преди хиляди години, най-важното е познай себе си. Но това е почти невъзможно, мила. Аз съм на 57 и още не съм се опознала. Как да се опознае човек? Това е процес, но е хубаво да го започнем веднага в един момент, тъй като в училище не ни учат никаква такава дисциплина, как да си поставяме цели, как наистина да следваме мечтите си. Да познаваме себе си означава наистина да отделим каква е нашата мечта от мечтата на обществото, на родителите и на хората около нас за нас. Тъй като в повечето случаи ние живеем не нашата мечта, а нечия друга. Разбирам. Затова е необходимо време, в което ти наистина да отделиш своята мечта от мечтата на другите, да поставиш своите цели, да откриеш своите ценности, да откриеш какво наистина тебе ти доставя удоволствие да вършиш в този живот, да откриеш силните си страни и таланти и да ги развиеш, така че да почувстваш удовлетворение. Четох, че ти си казала, че човек трябва да изгради вътрешен талисман. Какво това означава? Да завършим с талисмана, ли? Добре, ще завършим. Аз може би малко бързам с въпросите. Да. Добре. И на следващия етап, след себепознанието, идва, което е свързано с здравословното самочувствие, любовта към себе си, обичата към и това да харесваш себе си. Много често в разговори с мои клиенти аз ги питам: кои са хората, които най-много обичате? Кой е човека, който най-много обичате на този свят? И те започват: децата, съпруга, приятеля, майката, бащата. И аз казвам: окей, добре, чудесно. По какъв начин им показвате, че ги обичате? Какво правите за тях? Нали, излизаме заедно, изкарваме време заедно, чистя, готвя и всички тези неща. Купувам им неща, дрежки. Добре, питам аз: каква част от тези неща правите и за себе си? И тогава настъпва голямо мълчание, защото наистина ние правим какво ли не за хората около нас, които обичаме, а за себе си в края на деня почти не ни остава време. И това е много важно да си отделяме част от тези неща, да ги правим и за себе си, ама наистина да ги правим, както каза ти, не само да ги знаем, а и да ги правим. Да си отделим време за една хубава вана, за една хубава книга, за една приятна разходка сред природата, за да се засадим няколко цветенца в градината. Да, аз си го правя редовно, но дълги години ни е било внушавано. Специално в моето семейство беше така, че трябва да правим за другите, за себе си най-малко.
Да. Но пък трябва да ти кажа, че аз, например, сега забелязвам синът ми, който аз винаги от много малък съм му казвала само хубави неща. Ти можеш, ти си умен. Давала съм му самочувствие. Сега пък вече да ти кажа нещо, какво стана. Сега той ми вика, че той разбира повече от мене, той по-хубаво играе, той по-хубаво водил, неговото предаване нам какво. Някои стават така, като им вдъхваш самоувереност и самочувствие, стават пък малко и, да ти кажа, нахални и такива им се вдига леко носа. Малко нагли. Как се поддържа баланса? Баланса при отглеждането на децата. Да, защото ти му казваш, примерно, сега има родители, които казват, ти си некадърничък, нещастник. Аз пък винаги съм му давала и сега пък стана нахален малко. Да, това е свързано с други две неща, много важни, които исках да кажа за увереността. На първо място, че това е умение като всяко друго и може да бъде развито на абсолютно всяка възраст и във всяка една ситуация. И другото нещо, че увереността, голяма част от нея, която виждаме в пространството, медийното, Холивуд, списанията, е изкуствена. Тоест, ние тези хора не ги познаваме, не знаем какъв наистина им е ситуацията в живота. Те са длъжни да излязат и демонстрират тази увереност. Така че хората, които не са уверени, да не си мислят, че те са единствени в света и че всички останали виждаш колко са уверени, пък ние не сме. Това е точно част от тази. Той може да ти казва така, обаче вътрешно не е ясно. Така ли? Може така да подхранва част от нуждата. Не, аз винаги съм се стремяла моето дете да има самочувствие и да знае, че все пак е някакъв човек стабилен. Но исках да те питам за талисмана вътрешни, защото не ни остава, за съжаление, много време, но ти пак ще дойдеш, защото не те питах за преглътките, за целувките. Да, за децата исках да кажа, че когато хвалим децата, ти казва винаги колко си умен, колко си прекрасен, трябва да ги хвалим конкретно и да е свързано с действие, защото увереността идва от действието. Когато направят действието, не ти си много добър художник, а ти много хубаво изрисуваш с четката цветето, примерно, да се хвали винаги конкретното действие, за да не се създава този буфер. Имаш ли много клиенти? Имам. Искам и аз да те наема за мой лайф коуч. Добре. Ще си бъдем взаимно полезни. Кажи ми само за талисмана, Миличка. Вътрешният талисман, това е една от NLP, от невролингвистично програмиране, едно упражнение, което аз съм моделирала, свързано с моите деца, съм им помагала по този начин. Колко дечица имаш? 2. О, Миличката, мисля, че си малка. В ситуации, в които наистина имаш нужда, мисловната нагласа, която да ти помогне да предприемеш действието, е да си представиш пред тебе уверена версия на себе си. Представи си, че ти вярваш в себе си, знаеш, че заслужаваш това, към което се стремиш, вярваш, че ще се справиш. Забележи как се чувстваш, забележи си ползата, усещането дълбоко вътре в себе си и сега си измисли един... това трябваше да го кажа в началото, защо талисман. Нали? Талисман е предмет, който се предполага, че ние вярваме, че ни носи щастие и ни помага в трудни ситуации. И затова, след като си представиш тази твоя уверена версия, искам да си представиш някакъв амулет или предмет, който ще закачиш на себе си, мисловно, който да ти носи въпросната вяра и късмет. Примерно гривна, ластик, колие, брошка. Дори да нямаш, можеш да си я представиш. Той затова е вътрешен, защото той е само в твоето съзнание. Да, той не съществува, може и да не съществува, разбрах. И си представяш това нещо. И си представяш. И сега твоята уверена версия, като една вълшебница, си представяш как се завърташ с магическа пръчка и се превръщаш в този предмет. Ти какво си избра? Много интересно. Нищо не си избрах. Да речем, че си избрала гривна. И така твоята уверена версия се превръща в една прекрасна гривна. Добре. Дай цвят. Добре. Хубав, изкрящ. Зелена. Зелена, изкряща, наситено зелена. Да, наситено зелено. Как се казва този камък? Изумруд. Да. Да, изумрудено зелено. Сега си представи как я вземаш и я слагаш на ръката си. Да, представих си. И винаги този талисман е в съзнанието ти и ти помага. Имам самочувствие, че имам аз една изорудена гривна, която ме прави... Това действа на принципа, че мозъка не прави разлика между реално и въображение. Така ли? Ами да, представи си един лимон. Защото аз си представям, че имам яхта, ама не ми се някак си мозъка... Говорим, че картината, която си представяме, тя предизвиква някакви действия в организма. Ясно, да. На този принцип, когато разрежем един лимон, представи си, че разрязваш един лимон мисловно и го облизваш. Да. И веднага ти се... Ти става кисело, да. Този вътрешен талисман действа на същия принцип. Когато ти си представиш, че той е тук на ръката ти, това е твоята уверена версия, тя ти дава сила
да се справиш с предизвикателството, при което си изправиш. Ани, много ти благодаря. Много си сладка. Така хубаво говориш, мога да седя да те слушам с часове. Наистина ти казвам. Нали ще дойдеш пак? Ще дойда, защото действително в нашия живот и в нашето общество хората все по-малко и по-малко имат самочувствие, защото живота ни е скапа нас, да ти кажа. Да. Или самочувствието е такива хора като теб. Защитна реакция към света около нас. Точно така е. Благодаря ти много.